Наблюдението върху съдебната система от страна на Еврокомисията остава. Какви са останалите констатации в новия инструмент, с който Брюксел наблюдава страните членки? Крайно време е да имаме инструмент, с който да откриваме проблемите, свързани с върховенството на закона и да ги предотвратяваме. По 50 лева добавка за пенсионарите до март до година. Близо ли сме до решението за преизчисляване на пенсиите? Социалният министър обсъди темата с депутати. Цветана Пиронкова се класира в третия кръг на Ролан Гарос, без да играе с Серена Уилямс. Защо се отказа от мача носителката на големия шлем? Здравейте, с новините в 18. Усилията за борба с корупцията, които полага България, се забелязват от Европейската комисия. Това е отбелязано в доклада за наблюдение на върховенството на закона. Едновременно с това комисията отбелязва обаче, че липсата на резултати по тази разследвания е една от причините за протестите в страната. Недовършената съдебна реформа и това, че политици притежават медии, въпреки че това не е забранено, са поводи за загриженост. Правосъдният министър определи доклада като положителен и обективен. Опозицията каза, че той показва пълната деградация на законодателния процес у нас. Президентът го обяви за закъснял. Контролът върху главния прокурор има специално място в доклада. Ето и най-важните констатации в него. Правосъдната реформа трябва да бъде завършена, като се вземе предвид становището на Венецианската комисия по отношение на отчетността на главния прокурор. Докладът констатира и друго, че са започнати разследвания и са повдигнати обвинения за корупция. По високите етажи, липсата на резултати в борбата срещу корупцията обаче е една от основните теми на протестите в страната. Липсата на прозрачност по отношение на собствеността на медиите е повод за загриженост. Има установени връзки между политически актьори и медии. Това пише в друг елемент на доклада. Подобни доклади има за всички държави членки на Европейския съюз. Четири са основните теми, които експертите анализират. Правосъдна реформа, борба с корупцията, медийна среда и отношения и баланс между институциите. Сега от Брюксел включваме кореспондента ни Десислава Апостолова. Деси, какво още пише в доклада по отношение на България и на Румъния? Добър вечер от Брюксел. По отношение на България, освен елементите, които ти вече спомена, Наде, в главата, свързана с правосъдната реформа, освен отчетността на главния прокурор, се споменава и неговата власт. Според Брюксел, главният прокурор има прекалено голяма власт не само над следователите и не само над прокурорите, но и следователите. А в тази връзка и Брюксел споменава, че трябва да се вземат под внимание препоръките на Венецианската комисия. Както и ти спомена, в България липсва доверие в антикорупционните мерки на управляващите и това се отчита също така от Брюксел. Като положителен момент се споменава това, че страната ни има стратегия за борба с корупцията, но се искат и дела доведени до край срещу корумпирани политици и въобще представители на висшите етажи на властта. Друг момент, свързан с медиите и критиките, освен тези, които ти спомена за липсата на прозрачност на собствеността на медиите, е и опитите за влияние върху журналисти или опитите за заплахи. Нещо, което между другото е проблем не само за България. В тази връзка се споменават и други държави, като например Словения, Унгария и дори Испания. А по отношение на механизма за сътрудничество и проверка на въпрос, на наш въпрос, еврокомисарят Вера Юрова каза, че всъщност новият механизъм все още не е изместил напълно механизма, който покриваше само България и Румъния. Чуйте още от нея. Все още виждаме недовършена работа. Редица реформи са в ход. Имаме много интензивно сътрудничество между комисията и съответните експерти.
Има нужда България да направи повече, за да свърши задачите, заложени в препоръките. Идеята в бъдеще е един ден механизмът за сътрудничество и проверка да премине в този доклад за върховенството на закона. Комисар Юрова, ще има ли следващ доклад за България в рамките на механизма за сътрудничество и проверка? Зависи как България ще се справи с препоръките. От Брюксел казаха, че новият доклад всъщност цели да играе превантивна роля за държавите членки. В него, освен отрицателни примери, са дадени и положителни такива. И разбира се, той ще играе важна роля в свързването на принципите на правовата държава с харченето на евросредствата. Чуйте още от Юрова. Крайно време е да имаме инструмент, с който да откриваме проблемите, свързани с върховенството на закона и да ги предотвратяваме. Докладът, който представяме днес, е нов инструмент, който ще ни помогне да го правим. Докладът е обективен и включва положителните и отрицателните елементи и трябва да служи като основа за диалог между държавите членки. Докладите са изготвени в тясно сътрудничество с държавите членки. През ноември доклада за България ще бъде разглеждан и на следващия съвет по общи въпроси в Брюксел. Деси, благодаря ти. А ето как се чете доклада тук в България. Докладът на Комисията за България е обективен и положителен. Това отчете правосъдният министър Десислава Ахладова. Тя заяви, че страната ни ще изчака становището на Венецианската комисия относно конституционната реформа. На другия полюс е коментарът на опозицията в лицето на БСП. Според Крум Зарков, докладът показва пълната деградация на законодателния процес, наличието на корупция и зависимостта на медиите от властта. Докладът е положителен, обективен, ясно очертаващ постигнатите резултати от сътрудничеството с Европейската комисия в контекста на механизма за сътрудничество и оценка и постигнатото досега. България ще работи по проект на нова конституция, след като получи становището на Венецианската комисия. По отношение на разследването на главния прокурор, в момента се дебатира дали този независим прокурор, който ще разследва главния прокурор, има цялата независимост. Затова за нас е ценно Венецианската комисия да каже своите виждания. За България докладът за върховенството на закона е опис на държава, управлявана задкулисно, корумпирано, безконтролно и в която институциите, призвани да спазват и да гарантират спазването на закона, не могат или не искат да го направят. Докладът на комисията не е изненада за нас, тъй като, както вече отбелязах, ние многократно сме подчертавали тези проблеми, но е крайно време да разберем, и комисията трябва да се престраши да го каже, че липсва каквато и да е индикация. И настоящото правителство и управляващо мнозинство имат идеята или волята да направят промени в необходимата посока. Искам да подчертая, че е важно обективният доклад да се чете обективно от всички политически сили. Този доклад не е за партийна употреба. Той не може да се ползва за черпене на дивиденд или за отклоняване на вниманието от вътрешнопартиен проблем. В случая мисля, че бяхме свидетели на това. Европейската комисия оценява усилията на правителството в борбата с корупцията, консолидираната законодателна рамка и дейността на специализираните структури в изпълнителната и съдебната власт. Това свидетелства за решимостта на българските институции за справяне с този световен проблем. Президентът Радев беше лаконичен в коментара си за доклада. Вижте. Че аз тези констатации ги правя отдавна. Закъснях. Благодаря. Към другите теми от деня. Добавката от 50 лева за пенсионерите вероятно ще се изплаща до края на март следващата година. Това също и социалният министър Деница Сачева. Размерът на добавката е определен заради статистика, която показва, че пенсионерите харчат средно по 56 лева на месец за лекарства. Все още не е избран вариант за увеличение на пенсиите през 2021 година. Обсъжда се идеята на КНСБ за минимална пенсия от 300 и максимална от 1000.
1400 лева. Обсъжда се и увеличаване на минималния и максималния осигурителен доход с процента на повишение на минималната работна заплата. Окончателният вариант за увеличаване на пенсиите ще стане ясен в хода на бюджетната процедура. Принципът ще бъде така, че всички пенсионери да могат да получат различен вид увеличение. Нашето желание е да подкрепим всички български пенсионери и да същевременно обаче да запазим солидарния и справедлив модел на пенсионната система. Това, което сме обсъждали в хода на бюджетната процедура, е възможностите на бюджета. Нека да видим какви възможности ще има за увеличение на заплатите на общинските администрации, защото те действително в момента изостават значително повече спрямо останалите. С 15% повече са заявленията за помощ за отопление през тази година, отчете Деница Сачева. Размерът на помощта е близо 500 лева за отоплителния сезон. Заявления се подават до края на октомври. С 30% е увеличението на новите случаи на коронавирус у нас за последната седмица. Доцент Ангел Кунчев коментира в сутрешния блок Денят започва, че въпреки този ръст не се налага въвеждането на нови мерки. Главният държавен здравен инспектор е категоричен още, че няма да се затварят училищата. Към дистанционно обучение ще минават само отделни паралелки. Седмичните брифинги на щаба ще бъдат възстановени от утре. Анализите показват, че разпространението на COVID-19 в училищата е значително по-ниско от циркулацията на вируса в цялото общество и в никакъв случай не може да се говори за бум на заразените в учебните заведения. Ангел Кунчев е категоричен, че се лъжа слуховете за затваряне на всички училища. Не, няма да има затваряне на всички училища. Да го кажа кратко и ясно, за да е ясно на всички. Ще има затваряне първо на паралелки, където установим носители на вируса. И то не затваряне, а минаване на електронна среда на обучение за 14 дни. Ангел Кунчев допусна, че ако в едно училище са засегнати няколко класа, само тогава е възможно при преценка то да премине на дистанционен електронен режим на обучение за 2 седмици. Национална ваканция би могло да има само по време на традиционната грипна епидемия. На национално ниво, вероятно това ще се наложи по време на грипната епидемия в февруари или март или края на януари. За последната седмица скокът на ново заразените е с 30%, но разпространението на вируса у нас е 30 пъти по-ниско в сравнение с държави като Израел, които предприеха строги ограничителни мерки. У нас на този етап не се налагат нови рестрикции, силно се препоръчва носенето на маски. 60-70% от случаите при нас много от хората, които носят вируса, нямат никакви признаци самите. Те може би не знаят, че са носители в повечето случаи. Носенето на маска всъщност предпазва останалите от това ние да ги заразим. Според доцент Кунчев, темата COVID-19 ще бъде актуална още година. Само създаването на ваксина ще реши проблема с разпространението му. У нас тя ще бъде доброволна и безплатна, категоричен е още главният държавен здравен инспектор. И към данните за разпространението на COVID-19 за последното денонощие, 276 са новите случаи с коронавирус у нас при направени 4736 PCR-теста. Това означава, че 5,8% от изследваните са заразени. Излекувани са 150 души, 814 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 44 са в интензивни отделения. 6 души са починали, сочат данните на единия информационен портал към полунощ. Говорителят на Централната избирателна комисия Александър Андреев е предложението за председател на Централната избирателна комисия. Той е номиниран на поста от Федерацията на независимите студентски дружества, а управляващите са припознали тази кандидатура като своя. Това обяви в парламента председателката на групата на ГЕРБ Даниела Дариткова. Изборът трябва да стане в пленарната зала. Самият Андреев заяви в сутрешния блок Денят започва, че ЦИК ще направи всичко възможно да осигури избори така, както повеляват правилата, разписани в закона. Той не се ангажира дали комисията ще може да осигури машини при едни извънредни избори. За нормални такива са необходими около 10 000 машини, каза още Андреев. Всеки един от производителите или пък доставчиците на тези машини има различни срокове, в зависимост от вида на машината, къде е произведена, колко време е необходимо, за да може тя да бъде самата тя произведена и тествана. При сега действащите текстове трябва да бъде предвидено машинно гласуване, трябва да има машинно гласуване в секциите, които са с над 300 избиратели.
Незабавно напускане на парламента поиска лидерът на БСП Корнелия Нинова от шестимата депутати, които вчера заявиха, че напускат парламентарната група. До момента те отказват да го направят. Позицията им е, че с лидер като Нинова се чертаят разделителни линии в партията. Корнелия Нинова е категорична, че няма други желаещи да напускат парламентарната група. Репортаж от парламента на Десислава Маркова. Като обидно определи поведението на шестимата депутати, които пожелаха да напуснат парламентарната група на БСП, до сегашният им лидер Корнелия Нинова. Тя е категорична, че като независими те няма да изпълняват волята на избирателите си, защото са избрани с листата на БСП. Незабавно да напуснат парламентарните места, да ги освободят за следващите, които да влязат от листите. Очевидно е, че мотивите за напускане не са ценностни, а властови. Докато бяха членове на Изпълнителното бюро и на Националния съвет, не виждаха ценностни различия с партията и стояха в нея. Напусналите не смятат да освободят местата си в парламента. Тя продължава с разделителните линии, да прочете, явно не се е запознала с Конституцията на Република България, да я прочете и да спазва. Единственият от шестимата, който не напуска БСП, а само парламентарната група, обясни, че причините да напусне групата са морални. Да се запази същността, импулса, дълбокия смисъл на лявата политическа идея. Всичко това ни беше отнето в групата, ръководена от госпожа Нинова. Единството и консолидацията в партията е задача на новия председател, пък коментира опонентът на Нинова в последната битка за лидерския пост. Много съжалявам, че за това време, след преки избор, не намери време да седне да поговори с всеки един от колегите и да намериме форма и начин, в който БСП да останеме заедно. Много ми е тъжно. Много. Корнелия може да води единствено и само битки. За съжаление, политика се прави между две битки. Парламентарната група на левицата реагира със смях в отговор на въпрос дали смятат, че отцепниците са допълнително стимулирани отвън. И Корнелия Нинова и напусналите я отправиха предупреждение към журналистите да наблюдават кой от тях всъщност е истинската опозиция на управляващите. Премиерът Бойко Борисов и военният министър Красимир Каракачанов да бъдат изслушани в парламента дали са договаряли доставката на нови 8 изтребителя F-16 Блок 70 с Lockheed Martin зад гърба на Народното събрание. За това призова лидерът на БСП Корнелия Нинова днес. Има ли основания за подобни подозрения? Назрява ли скандал около модернизацията на армията? И какво обясниха управляващите? Всички тези въпроси са към Николай Минков, който следи темата. Здравей, Ники. Здравей, Наде. От това, което чух от парламентарната трибуна от Корнелия Нинова и това и обяснението, което даде малко по-късно военният министър Красимир Каракачанов и командирът на ВВС генерал-майор Цанко Стойков, мога да направя само извода, че се получи нещо като объркване в превода. Корнелия Нинова, стъпвайки на едно прессъобщение от вчера на правителствената пресслужба, в което се казва, че премиерът е провел среща с Lockheed Martin, като са говорили за доставка на нови 8 изтребителя F-16 Блок 70, даде повод на лидерът на левицата да предположи, че зад гърба на Народното събрание се готви нова сделка за милиарди. Ето защо тя поиска изслушване. Нека да я видим. Да дойдат в парламента и да отговорят. Не само на народните представители, а на българското общество. За какви параметри на сделката става дума? Кога се предвижда тя да започне? На каква стойност и за какъв срок? Предвижда ли бюджета за 2021 година средства за финансирането на тази сделка? Искаме да питаме министър-председателя 5 милиарда заем от миналата седмица за това ли са? Отговорът на военния министър не закъсня. Той беше днес на изложбата Хемус 2020 в Пловдив. Той каза, че не става въпрос за нов договор, а за същият проект, за който са гласували всички народни представители, включително и депутатите на левицата. Командирът на военновъздушните сили пък обясни, че само 8 изтребителя не са достатъчни за нуждите на българските въоръжени сили. Нека да ги видим и чуем. Проектът е гласуван за 16 самолета. Първите 8 са при тези условия. Следващите 8 ще бъдат при различни условия. Надявам се, че при различни цени. Така че не виждам цялата тази шумотевица
защо беше дигната. В крайна краща някои от народните представители би следвал, ако не си спомнят какво са гласували, лесно могат да го проверят в деловодството на парламента. Много ясно е казано, че в момента държавата България сключва договор за 8 самолета. Следващите 8 са въпрос на друг договор. И тези, както ви е известно, договори не стават с размяна на писма, а стават с процедура, която минава през Министерски съвет, минава през парламент, където се гласуват средствата и така нататък. Това е втория етап, втората фаза за модернизация на българските ВВС. И тези самолети, като попълване на цялата ескадрила, ще допринесат до пълна оперативна готовност на българската изтребителна авиация за и участие за изпълнение на всякакви мисии и за носене на дежурство. Аз считам, че всички български държавни мъже и жени знаят какво е значението на тази сделка, така че се надявам на положително разрешаване. Ники, след всичките тези уточнения, има ли срок, в който трябва да бъдат закупени новите 8 самолета F-16? Веднага правя уточнение, че такъв срок няма. Нещо повече, желанието за закупуване на нови 8 самолета ще трябва да премине в новото правителство, новият парламент и, разбира се, те ако преценят, че има достатъчно средства, едва тогава да се пристъпи към този втори етап за модернизация на военновъздушните сили. Едно уточнение само да кажа, че ако тези първи 8 самолета ги купихме на един път, извадихме пари и ги платихме, то за вторият транш, ако се стигне до такъв, ние не сме задължени да ги плащаме на куп, а можем и разсрочено, тъй като сме спазили изискванията на Държавния департамент. Вече имаме една поръчка в сферата на отбраната изпълнена. Добре, спомена Държавния департамент. Отиваме именно там, зад океана. Байдън и Тръмп в яростен сблъсък. Двамата претенденти за Белия дом застанаха лице в лице по време на първия си телевизионен дебат в Кливланд. Телевизионен сблъсък го нарекохме ние, Тръмп Байдън. За победител анкетите след шоуто и букмейкерите определиха 78-годишният Джо Байдън, който показа, че възрастта му не е пречка за участието в надпреварата. Кандидатът на демократите води с преднина между 7 и 10 пункта пред претендента Доналд Тръмп, но в няколко щата се очертава напълно непредвидима като изход битка за всеки глас. Кои бяха някои от запомнящите се моменти в дебата? Цветелина Йорданова. Дебат на висок глас, хаотичен, накъсан, с обиди и лични нападки, с постоянни нарушения на регламента, често дразнещ за зрителите, без ръкостискане и без излишни прояви на джентълменство. От самото начало до 90-та минута президентът Тръмп приложи очакваната си тактика – да прекъсва постоянно опонента. Резултатът – говорене един върху друг и на празни опити на водещия Крис Уолас да въведе ред. Няма да отговоря на въпроса. Какъв е въпросът? Защо няма да отговорите на въпроса? Искате да увеличите броя на съдиите във Върховния съд? Ще мутнеш ли, човече? Искри прехвърчаха по всички теми – от икономиката, расовото неравенство, Върховния съд и данъците на Тръмп до пандемията от COVID-19. Вие щяхте да загубите повече хора. Много повече хора. Щяхте да се забавите с месеци. Много хора умряха и още много ще умрат, освен ако той не стане по-умен и по-бърз. Той не може да ви отнеме възможността да определите изхода от тези избори. Ако победя, ще го приема. Ако изгубя, ще го приема. А той, между другото, казва, че не е сигурен какво ще приеме. Като слушам Джо Байдън да говори за преход, нямаше преход, когато аз печелих. Аз печелих изборите. И ако погледнете измамницата Хилари Клинтон, ако погледнете всички различни хора, нямаше преход, защото те се опитаха да ми направят преврат. Тръмп постави под въпрос интелигентността на Байдън, който пък го нарече клоун. Дебатът в Кливланд беше първият, до вота на 3 ноември има още два. Някои го определиха като най-слабия в историята на изборите, други като сблъсък, който няма да има никакъв ефект върху нагласите на избирателите. Ние завършваме емисията. Следва още от деня. Саделина Радева. Довиждане.